giving them. Allah Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salaam. Hayya ala salaam. Hayya ala Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika hu
واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وللضالين يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ إِنَّ آيَاتِ کا ترجمہ ہے پریوود ہے او خورا който вярвате чрез търпение и чрез молитва да търсите помощта на Алла, наистина Алла е с търпеливите хора и които са убити по пътя на Алла Таала, на тях да не казвате, те са мъртви, даже те са живи, но вие не разбирате. И наистина ние на вас чрез страха, чрез глад и чрез богатството, и чрез животните, и чрез плодовете ще ви даваме изпитание. Но Алла Таала е с търпеливите хора, тези хора, които вярват, когато има някакъв проблем, казват, ние наистина принадлежиме на Алла и всичко ще върне при Алла. Те са тези хора, на които Алла е подготвил за тях милост и наистина тези хора ще преуспеят. Предишни няколко дни в Индонезия с цялата жестокост сме гледали от враговете на Ислама. Са убити, са станали мъченици, три души. И всеки един Ахмади е много тъжен. И както завинаги, чрез изпълнението на заповедите на Алла Таала, джамаат Ахмадия, като джамаат и всеки Ахмади личен начин, както той е момин и като вярващ човек, че те да показват от себе си търпение
и своя душа, своето богатство и на всекакъв начин загуба заради удоволствието на Алла, те са готови и те търпат това всичко в името на Алла Тала и винаги казват «Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун», че наистина ние принадлежиме на Алла и при Него ще връщаме ние. Това е, Алла Тала е казал знак на моминин, значи на вярващите хора. Тези стихове, които аз съм рецитирал, на днес тези стихове, кой може да разбере повече от Ахмади хора, че врагове много пъти измъчват на нас и на всеки път ние пред нас има тези стихове и ние многократно повториме пред нас тези стихове, душа и богатство, жертва от, на душа и от богатство, въпреки че всеки Ахмади дава или само на пакистански Ахмади или някой друга държава, някой Ахмади човек дава тези жертви, но величието на един вярващ човек, един момин човек, това как на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва салем истинска слуга, обещание Месия, как е слагале в Ахмади хора сърцата, всеки един Ахмади може къде да живее в света, това е с всеки Ахмади и заради Алла Тала, който загуба има на Ахмади хора, заради Алла Тала, че както търсят от нас жертви, Алла Тала ни е казал, Хазрат Масих Маууд алейхи салам също, че това отговор да даваме и винаги това ще личи от нас, че нашия господар Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва салем искале от нас, че ние това отговор да даваме и това същия дух имаше на негови последователи и те са показали примери. Даже всеки един пророк и неговите врагове, когато са вредили на него и на негови последователи, всеки време, който фараон е бил, е опитвали да оплаши или да вземе душа, или да заплахи дава, че да отказвате от своя вяра, или ще ви убиваме. Тогава вярващите хора винаги са показвали от себе си, че нашия вяра е силна. На Хазрат Муса алейхи салам, на Мойсей време, тези хора, които са били врагове на неговата религия, те са казали, че нашите маги срещу Мойсей са много по-силни. Даже това е подкрепа на Алла Тала с пророците, един такъв знак е, че не може да сравняваме с силите, светски сили, когато на техни тайни откриха, че каквото учение Хазрат Муса алейхи салам представа, тогава те веднага са разбрали тайна и са вярвали на Хазрат Муса алейхи салам и тогава фараон, величието на фараона имаше голяма загуба, тогава той още повече избухнале и е казале, че за вашия това дело аз толкова силно наказание ще ви дам, че вие винаги ще помните моето наказание. Тогава тези хора, които са вярвали на Хазрат Муса алейхи салам, те са казали, отговор са дали, че ние не може да ти правиме над знаците на Алла, ние не може да правиме над нашия вяра на теб. Че наши вяри ние да отказваме колко искаш може да измъчваш на нас, но ти може да убиваш на нашия душа или нашия тяло, но не може да убиваш нашия вяра. Но тези хора, когато вярват, след вяра, Алла Тала, заради Алла Тала, те правят жертви и каквото те след своя жертва ще получат от Алла Тала,
който един цар не може даже да има представа, че от Аллах Таала какво възнаграждение ще получи. Значи от Муса алейхиссалам, ако хора, вярващите на Муса алейхиссалам, ако искат да показват на своя вяра, тогава на цар на пророците, печат на пророците, ние вярваме на съвършен пророк, който Аллах Таала е казал, че ние да следиме на негови примери, тогава нашите вяри ще стигат на най-високото ниво и тогава чрез примерите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и също вярваме на който той е посочил обещание Месия, който е донесъл вяра от една известна звезда и после продължава да показва знаците от Аллах Таала и е правил нашия вяра много силна вяра. И нема ние днешните фарони или последователите на фарони, ние да намаляваме нашия вяра или да отказваме от нашия вяра, докато на нас Аллах Таала дава блага вест на нас, че ние сме истинските търпеливи хора, ние даваме душа и жертваме нашия богатство, Аллах Таала винаги ни дава благи вести и тези хора, които са стигнали на вяра това ниво, на тех нето заплахи и вреди и нето на тех жестокост вреди и никой не може да никой не може да вреди на тях, че те да отказват от своя вяра. Значи о враговете на Ахмади хора, където живеете в света, каквото искате да правате с Ахмади хора, как искате да измъчвате, но на нас, на нашите вяри, въобще не може да удаличавате от нашия вяра. Всеко място Ахмади, където е живее в света, той е винаги това ще казва, че каквото искате правете, ние не може да отказваме от нашите вяри. Иншаллах Таала. На Индонезия Ахмади също са дали същия отговор на своите врагове, че те са били преди имаше заплахи, но те имаше толкова силна вяра и толкова силно богатство, духовно богатство, че те въобще не са обърнали внимание към тези заплахи. Това е малък джамат, където в Индонезия има това. Само имаше 19 души, където и участват жени и деца също. 7 семейства само са това място, където са станали тези трима мъченици. Но всички пред враговете не искаха да навеждат главите и да казват, че ние отказваме от нашия вяра и да следят на те, които претендират на себе си, че ние сме духовни водачи. Тези ходжи от тях това са търсили, че от вашия, който проповедник е, изгонете на него. Той не е бил чужд, той е бил от същия град, от същото място е бил този имам или мисионер или проповедник, но когато те са били толкова силни врагове и от другите места 20 младежи са идвали като охрана за тях, защото те преди са заплахи са дали и че хора да не вземат нашия център, но обикновено винаги полиция помага на тях и винаги това е всекъде. Почти е било това нещо с нас, че ние когато вземаме някой къща или някой място или център, тогава самите властни хора слагат катинари там или ако сами... Това е от няколко години, имаме опит и след това сме решили, че няма да даваме на нашия център на тях. Наши хора са били в център и били са вътре в център и тези жестоки хора, когато са влезнали и са тогава с пръчки, с тояги, с ножове и с
Брадви така са нападнали и полицаи са били вънка и всичко са гледали. Трима души там са били мъченици и пет са били наранени. И всички имаше търпение, слава на Аллах и джамаат хора. На джамаат вяра въобще не е било, не са колебаяли, даже още по-силна вяра е на тех е станало. Това всичко с много жесток начин са правили. Това са показали, че колко прост народ и колко лоши хора или жестоки хора, невярващите хора са били. И винаги те са правили това, че в името на милостив човек, значи Хазрат Мухаммад салам, рахматулил аламин, милостив е за цялата вселена, той е дале пример на своя в битката, в войната, той също е казал, че така трябва да правите. Той е бил толкова милостив, че той е простил в своите врагове в битката и е казал на тях, че на тях няма да, телата няма да подигравате, както са подигравали арабски народи, че режели са нос, ушите. И такъв начин те обиждаха на телата на мъртви хора, на труповете. Значи това е против права на човечество или на уважението на човека, но те, които нападнали са на нашите ахмади хора, те са такъв начин са подигравали са с труповете, че те не може да се познаваше. Преди който рапорт получих аз, други имена са дали, но после са опитвали да се познаят техните лица и са разбрали, че те са други хора. Значи такъв начин са били на тях, че техни близки са дошли и на различни белези те са познали своите хора. Те са снарали толкова лоши, че наверници на Хазрат Мухаммад салам време те не са подигравали така, както те са подигравали с труповете, но наши скъпи хора, както са станали мъченици и как са подигравали с телата на техните, въпреки нашия сърце има много голяма болка и много притеснение имаме, но най-голяма жестокост това е от тях, че всичко това те са правили в името на Хазрат Мухаммад салам, на нашия господар, който е бил милостив за цялата вселена. Алла Таала и на него е казал рахматулил аламин. Толкова жестоко дело са вършили, че в преса също са дали тези новини и медиите са не са показали това, отказали са, че казали са, че това на двете начини това е подигравка с човечеството. Ние не може да показваме тези неща. Алджазира канал, който често дава такива новини, те също са слагали ръце на ушите, значи са търсили прошка и казали са, че ние не може да показваме. Това е една страшна и с болезна гледка е било, че полицаите са гледали и една тълпа от хора, как са били на ахмади хора там, и казват, че когато почва убийство, и трима души са свалили дрехи и са голи, правили са голи без дрехи и са с ножове, с брадви и с тояги са били и как са снимали. Това са такива, че които не може да показват медиите. Човешки права, те са казали, че какво това срещу ахмади хора са правили. Местните хора, индонезиите, ходжите, много добре това разберат, ще разберат. Те са днешните ходжи, духовни водачи, които от хиляди години преди са чрез името на ислама казват, че мусулмани така трябва да правят в името на ислам, такива неща да правят, тези лоши дела. Един
Едно място е писано, че това не е заради ислама, това мусулманите са правили с мусулмани. И после е писали, че ако някой иска да гледа филма на това жестокост филм, тогава ще гледате, че това убийство, то как са измъчвали на тях, това е много по-различно, както днешни напредналия свет е много по-различно от техното гледане. Те са правили много, нашите ахмади хора са гледали това видео и който е гледал това видео и казали са, че ние не можеше да гледаме повече от един човек. Една жена е писала, че аз съм гледала скришно от моите деца и съм плакала, и деца са чудили, че какво е станало с майка, защо майка ни плаче. Така също един от Алжир, един човек е дошъл, и още когато той говорили, той се развикали и плакали и казали, че ние не може да търпиме, не може, нямаме сила да гледаме това нещо. Но те са правили толкова твърди сърца на своето деца, защото че те са стоили там и са гледали това цялата гледка. Всички хора са писали такива новини. Джакарта поща, те са писали една статия в вестник. Той е писал, че на джамате Ахмадия членовете пресно нападение. Може каква е причина, но това личи, че в нашето общество в нашето общество няма никакви мисли за уважение и уважение към човечеството, докато Ахмади и Ахмади хора са равни, че как е създадена държава. И казва, че това е една грозна случка, страшна случка. Това никога няма да забрави тази случка или това история. И винаги който хора казват, че ахмадийското учение не е на чрез ислама, затова те не трябва да бъдат живи. И те всички са отклонени от правия път. И той казва, от 20-я век света е толкова преднала. И това всичко, което е Индонезия е преднала, това ахмади хора са дали на тех това право. И в превод на Коране Крим, който има в Индонезия, това е писано от Коране Крим, от Ахмади човек е преведено. И после той е казал, че ние това общество, джамате Ахмадия, наистина ние сме благодарни на тях. Джамате Ахмадия как е служило в тази държава, и това не може да нямаме думи, че да пишеме. Това е накратко резюме, който аз казвам. Той е Джакарта, е университет, той е един професор. И така той е писал стати в различни вестници и са против това, както са гледали, и са казали, че това не е, и са обръщали внимание на държава, че медиите и тези хора, които има образование, те са дигнали глас срещу това. Има някой, който да говори за народа, доброто на народа или на доброто на човечеството. Най-вече пакистанските хора, които наричат на себе си, че има образование, малко да мислят. Джамате Ахмадия, това не е ново, че има врагове в Индонезия. Както винаги на Алла джаматите, винаги има врагове, винаги дявол е техния враг, така и на джамате Ахмадия някакъв начин, най-вече на исламските държави има врагове, и винаги ще има врагове. В Индонезия от началото на джамате Ахмадия имаше врагове. И винаги ходжите са пречили на тях да
на правия път, от правия път и в Индонезия. Винаги има врагове на джамате Ахмадия. Ходжа начин е това, че може коя държава ходжа е, той няма да слуша, няма да вярва на правия път, защото негово полза, той мисли, че ако ще приемам истина, тогава нашия хляб изчезва, нашия важността изчезва. Техното знание, хора ще разберат, че тех колко знание има. И днес аз на джамаат Индонезия, малко от техната начална история и жестокост в техната държава искам малко да накратко да обяснявам. В Индонезия исламското, как ислам е пристигнале, основа на ислама в Индонезия, чрез силите на Аллатала, чрез удоволствието на Аллатала, затова трябва да гордееме, че 4 души на джамате Ахмадия от Индонезия, те са отишли в Кадияни, сами са приели, никой проповедник не отишел там, даже 4 души от Индонезия са отишли в Кадиян и не са отишли, че да приемат Ахмадия джамат, даже такъв начин. Това е техна случка, че 1923-та молви Ахмад Нуруддин Сахеб, молви Зени Далайн Сахеб и Хаджи Мехмуд Сахеб са отишли да учат от Саматра до Индия, са отишли да учат религиозно образование и Аллатала е така и правиле, че от Лакноу, след Лакноу са отишли на Индия. И четирима души те са отишли при втория халиф и са дали му обаче вие да подготвяте на нас някакъв начин на наше религиозно образование. Хазрат Халифатул Масисани, втория халиф, е приеле на техната моба и е подготвиле как да вземат образование религиозно. И точно на времето на учение те са разбрали истина за величието на Коран и Крим и те са приели Ахмадия джамат. И в Кадиян, който четирима младежи са приели Ахмадия джамат, те после са опитвали, че бързо да разпространяват в своя държава Ахмадия джамат и са починали да пишат писма на своите близки. И така в Индонезия Аллатала е отворил път за проповед. Хазрат Халифатул Масисани, втория халиф, разиелатала анхо, когато от Европа е връщали обратно 1924 или 5-та година, тогава как са посрещнали и тогава тези също четирима души, които от Индонезия са дошли, те също са били там и са казали, че о Хазур, към Алджазаир също трябва да обръщате внимание. И Хазур каза, или моето някой човек ще отива там. И така Хазрат Молви Рехмат Али Сахеб Хазур е изпратил към който чрез море е пътувале и с септември 1925 година е стигнали на тази държава и най-първо Матра, една малко място. От техното култура е различна, език е различно, чужди хора са били, никой не е бил познат. И те всички основните неща и трудности, Хазрат Молви Сахеб, неговата сила или неговата силна вяра показва, когато той е учил език и после той е почнал да проповядва и после с ходжите също е правил дискузии. И Хазрат Молви Сахеб Аллатала е помогнале и подкрепиле и след няколко месеци слава на Аллатала в Индонезия е създадена най-първия джамат и 8 души приели Ахмадия джамат. И след това нови хора са приели Ахмадия джамат. Това е много дълго обяснение.
Хазрат Молви Сахеб, както аз съм казал още от началото, много трудности е посрещнале. Език не знаеше, врагове имаше още от началото и култура е било много различно. И традиции са били съвсем различни и както аз съм казал, че Молви Сахеб имаше подкрепа и помощта от Алла Тала. Ходжите или духовни водачите са казали за него, че Ахмади хора, книгите и техните теми няма да четете и няма да слушате техните лекции също. И когато местните Ахмади хора са увеличавали своя брой, тогава байкот са правили другите хора с Ахмади. Даже на вестниците не искаха да пишат някаква тема или някаква новина. Толкова много врагове са били, че 3000 души са идвали пред Молви Сахеб жилището и различни обиди, различни подигравки са правили с Молви Сахеб. След това Молви Хаджи Махмуд Сахеб също е отишъл там. И там също ходжите на села са карали, че той да пише, че аз оставам Ахмадия джамаат и са писали в една брошура. И след това на Молви Сахеб още по-силен начин имаше врагове, но Молви Сахеб после някакъв начин е Алла Таала е спасил на него. И когато ходжите са разбрали, че нашия план вече няма успех, и тогава те са заедно са решили, че Молви Сахеб трябва да бъде изгонен от държава. И властни хора са стигнали до властните хора, до държава, държавните хора, и те казаха, че ние няма да мешиме в религиозните неща. И така също е продължавало това история. Декември 1927 година на неахмадите хора имаше една дискусия и в това други ходжи и други мусулмани са срещнали и журналисти. И така този дискусия пак имаше, както Алла Таала решението съдба това е било, че Ахмади имаше успеха. И такъв начин Ахмадия джамаат проповед още малко Алла Таала е отворили път. И такъв начин третия един джамаат в Доко Алла Таала е създал. 1929 година Хазрат Молви Рахмат Али Сахеб октомври месец обратно е връщали в Кадиян и 1930 година пак втория халифа е изпратили на него пак обратно в Саматра. И той е писал, че един още мисионер да изпратите. Хазур е приел на негова моба и така един мисионер е отишъл с него и после двама заедно са отишли в Индонезия. В Индонезия, както джамаате Ахмадия увеличаваше, така също враговете увеличаваха. И основа, началото на три джамати имаше изпитание и трудности. И тогава те са спирали на Ахмади хора, раджа, който е бил там, те са спирали на него от джамаате Ахмадия и са забранили, че джума намаз няма да правите и са спирали, че вече няма да проповядвате. Тези всички трудности имаше. От там раджа, който е бил като принц или като лидер, той е казал, че наузбила мензалек, Алла да ни прости, че да казвате, че Хазрат Масих Маъд алейхиссалам е лъжлив и измамник. Ако не, тогава ще ви изгониме от там. Така също един Ахмади е бил на него, от неговия пост са махнали. И Абдул Алим и неговия малкия брат са изгонили от техния родно място. И така Молви Абу Бакър Аджуб Сахеб също така. Той е отишъл от са изгонили от него обратно на Кадиян и той на Саран място е проповядвал.
и на него са забранили, че повече няма да проповядват. Един ден след 12 часа, заповед на султана, с полицаите са дошли да на него да затворят и казали са, че на вас и на вашите другари да идват при офицер, когато молви сахеб и, и неговите другари, когато са пристигнали, много въпроси след един, друго, след друго, третия въпрос. И тези хора искаха да оплашват на него, но молви сайб алхамдулила много добър начин е дали отговор. И офицер много е станал доволен от неговите отговори. И такъв начин той не е ядосен, началото бил много ядосен и после той е половин час е дали въпроси и е бил добър начин и после изпращали на тех с уважение обратно. Както аз съм казал преди малко, че индонезиен писатели, както аз съм казал, че те са служили за Индонезия, както Индонезия държава да бъде създадена, че джамаат как е създадена там, джамаат какви трудности е имало на джамаате Ахмадия, винаги там има врагове и джамаат как е служили в Индонезия. Аз за освобождение за Индонезия, Хазрат Муслима от Разила Таланху, втория халиф е дигнал глас за това и другите мусульмани също Хазур е казали, че те да гласуват за свобода за Индонезия и Хазрат Халифатул Масих Сани 16 1947 година Хазур е дал едно хутбе и освен това Хазур чрез преса и на сел свет мусулманите хора Хазур е казал, че вие да бъдете дигнете глас за освобождение за Индонезия и така Индонезия е било пълна свобода. За жапански властни и срещу Дач също имаше война и тогава нашите мисионери Ахмади хора също и другите Ахмади, обикновени Ахмади и Хазрат Халифатул Масих Сани втория халиф, неговите думи те са участвали с цялата сила и мисионерите Ахмади и други Ахмади хора те са помогнали на власт и те също са стигнали на Джакарта и доктор и са срещнали с доктор Санви и е казали, че аз срещам с вас и искам да имате пълна свобода. Садър Сукарно, президент Сукарно и той е казали, че аз ще давам новини на урду език и с него Малък Азиз Ахмед Хан също след 2-3 месеца той е работил за новини в радио и тези хора, които са участвали в техния външния министър е казал заради това нещо, че ние Саид Ша Мохаммад Сахеб чувстваме, че той е от нашия народ. Той не е от Индия, той е от нашия народ, значи той е от Индонезия, ние така чувстваме. Ша Сахеб, как е служил, така признават това, че той е как е служил за Индонезия и казват, хвалят на него, че 3 август 1997 година едно писмо има, че той е писал като и в писмо той е хвалиле и казвале, че ние на Саид Ша Ахмед ние като главен на Ахмадия джамаат и на неговите как е той помагале на нашия държава, ние признаваме това, на той е на индонезиен народ и на държава какъв начин той е помогнале на това време
Чрез новините и чрез медиите, той винаги е използвал своя много добър начин, своя мозък, своя мъдростта и той е като цялата държава е обръщала внимание, че наистина държава е на справедлива и истинска държава и когато дач власт са командвали на това, тогава също този човек е помогнал и после е писал на ООН, който решение е било за Джакарта, когато те са отказали и новия власт, когато е дошло, тогава пак господин е бил на част от това комисия, че това комисия е било за държава и пак е писало, че президент Сукарно, когато има забрана от дача власт, тогава пак то е било в същата комисия, член от същата комисия. И после пак е писало от дача власт, президент Сукарно, когато е върнале, тогава той е пак е бил в същата комисия и само единствен човек е бил, който е бил чужденец. И тогава от радио и от публика, тези, които новини са били, това е в урду предаве, е много добър начин е служили. И той е бил главен мисионер на Ахмадия джамаат. В Индонезия предишния президент, който когато е училе Куране Крим, той е училе от Ахмади хора Куране Крим, той е писал в своя книга, къде книга се казва, той казва, че аз не съм съгласен на някои неща на Ахмадийското учение, но въпреки на Ахмадия джамаат учение и ползите от Ахмадия джамаат, който аз лично съм включил и който нашия разум и приема и точно те са положителни доказателства. Това е не само, че това като език да говорим жертви и даже 1944 година, когато освобождение имаше на Индонезия, тогава джамаате Ахмадия всекакъв начин е служили на Индонезия и къде то нашия главен председател е бил от Индонезия. Той е бил заед за освобождението, на него са правили пленници от дач власт и после са убили на него. Значи джамаате Ахмадия е дали своя кръв също за Индонезия. И те малко кратко съм обяснил тези жертви, които джамаате Ахмадия е дали за Индонезия. Тези ходжи или които духовни водачи на себе си наричат или тези групи, те са техната история за жестокост на техна, някои мъченици от Ахмадия джамаат мъченици, аз искам нещо да обяснявам. 1947 година Мукарам Джадад Сахеб, Мукарам Мансур Сахеб и Мукарам Хаджи Хасан Сахеб и Рабин Сале Сахеб, Дехлан Сахеб, на тези 6 души те са станали мъченици. Вахаби момент един човек е бил на тях с камени и с тояги и толкова много е биле, че на тех е дърпале от техното място и са настоявали, че най-първо, ако ще ви простиме, няма да биеме, ако отказвате от Ахмадия джамаат, но един човек не е отказал от Ахмадия джамаат и накрая такъв начин те са убили на тях. Това е много преди години, 1959 година.
след две години от тази случка Мукаррам Омо Сахиб, Мукаррам Таян Сахиб, Мукаррам Шер Умими Сахиб, Мукаррам Масума Сахиб, Мукаррам Джумли Сахиб, Мукаррам Салман Сахиб, и Масум Сахиб, и Мукарма, и Дот Сахиба, и Мукарма Ония Сахиба, две жени също са били мъченици. На тези ахмади хора Сингапур едно село е било. Там са били убити и на тех също са били същия начин с камени и с тояги и са дърпали от тното село и с жесток начин са на тех убили и те са станали мъченици и на тех също са настоявали, че да отказвате от Ахмадия джамат, но те всички са били много твърди и са били са жертвали на своя душа чрез своя вяра. И след това джамат Ахмадия още едно враговете на джамат Ахмадия 1000 Мукаррам Папу Сахеб е биле убит. Той е биле 55 години и за жесток начин са убили на него. Почти 101 души те са нападнали на джамат и те искаха да развалят джамия на Ахмадия джамат и когато са нападнали тогава те малка група са били срещу тях и толкова са били наранени, че той е губил много кръв и така той е починал, станал мъченик на 2002 година и на държава хора, държавните хора са били също с враговете, въпреки че различен начин имаше мъченици и те са те са нападнали чрез камъни и чрез огън на джамат Ахмадия и са писали един закон, че Ахмади хора не може да използват джамиите. 15 юли 2005 година пак са нападнали на джамат Ахмадия джамиите и полицаи са гледали това и някои наши загради са били изгарени и техните офиси и различни други нашите центрове са били изгарени и държава е било с тях. 19 септември 2005 година на пет джамати са нападнали и на пет джамати джамиите са развалени, са чупили прозорици и врати и са изгарили също на център също и са изгарили много на техни вещи и 86 загради също са развалили и някъде на Ахмади училища също са вредили и в това също са изгарили техните кули и техните мотори. Пак 2005 година са нападнали, три Ахмади къщи са изгарили, две Ахмади са били наранени, Панкер и Селон място, 2002 година къде са нападнали и на тех са изгонили от техните домове и на техните джами също са изгарили, техните къщи също са изгарили и после те са тригнали Кетапан място и октомври 2005 година и пак са нападнали, но пак те насекъде те са измъчвани и пак са показали своя силна вяра. Февруари 2006 година Кетапан пак са нападнали и 23 къщи са нападнали, 6 къщи са изгорили и на техните скъпи вещи са взели и 126 членове на джамат Ахмадия без дом са станали. 2007 година на студенти са нападнали на нашите джами
Isa izgarali i sa čupili našite džemi i singa parana трето път нападение имаше и на джемия всичките украшения са чупили и така в офиси всичко, което имаше, това също са чупили. И враговете са били 500 души и те са били от Маджлисе Муджахидин, значи те са били също мусулмани. И такъв начин те на две джеми са развалили, чупили и са изгарили, където имаше Куране Крим, са изгарили също Куране Крим. 9 джеми държава и полиция са изключили. И трима души са били наранени и много хора са били без къщи. Заради това хора са накарали, че хора да излизат от своя държава и сега също има същото състояние. Това е било отдавна на Индонезия положение, но заради своя силна вяра, на техната вяра и на всеко едно зло те с търпение и с дуа те посрещате. И сега това нови, които са станали мъченици, трима души, това също показва на техна жестокост, която е било преди много години. И сега медиите са писали много открито и чуждите медии също са писали много открито, че ние не може да пишеме това, ние нямаме думи. Аз искам да казвам на първия мъченик, Тубакос Чандра Мубарек Сахеб. Той е бил роден Ахмади, той е бил 34 години, той живееше в център и има една съпруга, 5 месец тя е бременна. След първото дете, което ще бъде роден, те са решили, че то дете да бъде вакфено и иншалла тала той ще бъде вакфено. Чандра Сахеб, той е бил много активен член на джамаат Ахмадия и много добър човек и редовно даваше ченда и на цялото семейство на негово е било много добър и много вярващите хора. Няколко дни преди негова съпруга е казала, че няма да отиваш това място. Аз съм бремена на петия месец, трябва да грижиш или ще грижиш на джамаат. Той е каза, сега само ще грижим на джамаат и Аллах ще грижи за теб. И така той трябваше да остави на някои младежи там. И когато той е бил там, тогава имаше нападение. И той помагаше на семейството, всеки един намаз с джамаат той правише, колективна молитва и на съпруга също казваше, че трябва да правиме колективна молитва. Тубакос Чандра Мубарек Сахеб, за него аз говоря. Той е бил в център и толкова с ножове са наранили на негово тяло. И после са висели на него и така са били и после когато труп са свалили, пак са били с камени и с тоягите. Първо не са познали на неговото труп, после най-малкия брат от един нишан имаше на тялото и такъв начин са познали, че това е нашия брат. Втория мъченик Ел Сахеб, той е от Джакарта, той е бил 39 години. Освен съпруга 4 деца има, 2000 година той е станал Ахмади, на четвъртия халиф, когато е отишъл на Индонезия, тогава той е един индонезиен човек, на него дали една книга и след това той е решил, че да стане Ахмади и негова съпруга също е приела Ахмадия джамаат и с цялата сила, с цялата обичта той е станал Ахмади. Преди той не бил добър към родителите, но когато е приел ислам, Ахмадия джамаат, той е бил толкова мил и добър с родителите и така обичаше и уважаваше, че негови родители много радваха. Той казваше, аз това казвам, аз когато правам това, тогава Аллатала от небето ми помага и Аллатала дава във всяка работа успеха. Един ден имаше нужда от пари и всекидневни нужди, които имаше, той е молиле и след няколко време един човек е дошел и казал, че има работа и каквото пари той е печелил, това на негово нужда е било вече
помогнале на нужда. Тој е многу из, тој се нува леден сен, че Хазрат Халифатул Масих Сани, Хазрат Халифатул Масих Салис, вторија, третија и четвртија халиф тој срешнале. И тој е многу бец, што е правилен, а че проповядвале хора, многу се станали чрез него. Тој е станале мачиник. Така е случило, когато нападение имаше, тој е биле во центар. Враговете с ножове, с брадви и с тояги са били. И пред полицаите и пред другите хора, враговете са били до така, тога тој починале, пак са били на него. Негово труп не можеше да познава. И нашиот Един Ахмади е мислиле, че някој е друг човек е починале и е дале се едно него име, но когато вече са неговото близки са... са гледали внимателно и са познали неговия труп. Че тој е Барсоно Сахеб, не е друг човек. Третија мачиник, 35 години е бил, 11 јануари 2008 година тој е приел Ахмадија джамаат, тој е од Джакарта и... две дъщери, 5 и 6 години са, съпруга има. И преди той е бил... един вечер той е гледал сън, че съм срещнал с един набожен човек, той има една челма. И когато той е отишъл при един Ахмади и гледал снимка на Хазрат Масих Маъд алейхи салам и казал, че аз съм гледал на този човек на сън и така той е почнал да чете на книгите на джамаат Ахмадия. 2008 година той е приел Ахмадия джамаат и след Ахмадия джамаат, когато е влезнал, той е много е променил, защото преди е бил много лош човек. И той е казал, че как има толкова, жена е казала, толкова голяма промена има, някой добрина, Аллах Таала е харесал от него, че Аллах Таала е дале на него възможност, че той е всички лоши дела е оставиле и е станал Ахмади. Пет молитви той правише редовно, освен това тахаджуд намаз, сред нощна молитва правише и талават редовно правише, рецитираше Куран, чанда редовно даваше, много храбър човек е бил. Той е проповядваше без да страхува и много хора са приели с него Ахмадия джамаат и няколко той казваше, че искам, че да ставам мъченик, Алла е приел на негово желание и той е станал мъченик. И така също той е убит, така че с ножове, с тояги, с камени и такъв начин са на негово труп са развалили, че той също негово труп не познаваха. Те са тези хора, на когото на Алла Таала е дале блага вест, че те ще влизат в рая, които не са починали, те са вечни живи хора, които са блестящи звезди на Ахмадия джамаат. Алла Таала да дава добро място, постоянно добро място на тех в рая и Алла Таала да дава много търпение на техното семейство и Алла Таала да грижи за тях. Джамаат Индонезия, всеки един член Алла Таала да дава сила повече от преди. Хазрат Масих Маъд алейхи салам в своя един видение казва за принц Абдул Латиф и е казал, че те ще срещат с него. В тях тези от далечни градове, далечни държави хора също участват в този сън. В където много хора те не са срещнали на халифите на джамаат Ахмадия, но толкова силна вяра има в тях, че обичат на хилафът и на техното на Хазрат Масих Маъд алейхи салам, както съм казала преди, че неговите видение, в видението е казале, че аз гледах, че нашия градина една голяма колон е резана и аз казвам, че пак да садате в този колон, за да расте и да има плодове. И това тълкувах, че много последователи ще бъдат на принц Абдул Латиф мъченик.
И така има след него много мъченици. Значи те са последователи на принц Абдулатиф, те са стигнали на високо ниво и те са оставили много добри примери за след нас и са отишли при своя повелител. От Кадиян, хиляди километър далече те живеят и на Хазрат Масия Маудал Аслам обещание Месия, на негова истинността те разбират и разбират, че то е истинския обещание Месия, но на нас ние, който сме, за нас ние винаги трябва да провериме на себе си, че нашия вяра каква е. Ние винаги, на всеко един мъченик, ние трябва да обещаваме, че ние на тези жестокости не само това, че ние ще правиме на нашия вяра силна, даже ние ще напредваме в нашия вяра, иншалла тала. В никакъв начин няма да правиме нищо лошо, че на нашите традиции или нашия джамаат да има некакво петно или некаква обида, където да личи, че ние не сме истински ахмади хора, както аз съм казал, че джамаат Индонезия, че създаване на Индонезия държава, джамаат Ахмадия е служила за тази държава. Джамаат Ахмадия, всеки един член, коя държава е живе, той е слуга на тази държава и е верен на тази държава и винаги, иншалла тала, ще бъде верен на държава, коя държава той живе. И вярността изисква от нас, че ние дуа да правиме, че Алла тала на нашите държави да спасява от жестоки хора и никога Алла тала да не дава над нас такива лидери, които да бъдат жестоки към нас. Ние винаги гледаме към закон, но закон ние никога не вземаме на нашите ръце. Ние винаги уповаваме на нашия Алла, ние винаги молиме на Алла Тала и винаги ние търсиме помощта от Алла Тала, от Неговите милости ние гледаме. И сега пак, като винаги, ние ще правиме молитви от Алла Тала, винаги това дуа да правите, Рабба на Африка лейна, сабрам ва сабби так давана, вансурна алал комин кафирин, че Алла Тала да прави така, че никой не от нас да не намалява своя вяра или да колебае в своя вяра. Хазрат Масих Маууд алейхи салам на Хазрат Мухаммад салам писали едно място, че Хазрат Мухаммад салам винаги е казал своите последователи, че да бъдете търпеливи. Накрая всички негови врагове са били унищожени и вие сте гледате едно време, ще идва, че никой враг няма да остане. Алла Тала е решил, че този пак чист джамаат ще бъде разпространена в света. Ако Алла Тала искаше, тогава тези хора няма да измъчват и няма да дават проблеми. Но Алла Тала чрез тех на нас искаше да учи търпение, че да имаме търпение. Хазрат Масих Маууд алейхи салам е казал, кой човек ни измъчва, или той ще търси прошка на края резултат, или той ще бъде унищожен от Алла Тала. Има някои хора, врагове, които ще бъдат добри и ще търсят прошка и Алла Тала ще унищожава на тях. Значи, чрез търпение и чрез молитви ние трябва да грижиме за нашия сел. Това е всеки един ахмади е задължен, че да напредва. Алла Тала да дава на нас сила, че ние да бъдеме търпеливи хора и тези лоши и жестоки хора Алла Тала сам да грижи за тях. Ние на Хазрат Масих Маууд алейхи салам едно обещание на Хазрат Масих Маууд алейхи салам да бъдеме обещание, което Алла Тала е правиле да гледаме ние Алла Тала да дава на негово убежище ние да живееме. Ние нямаме лична врежността с тях. Ние, те само са наши врагове заради Хазрат Мухаммад салам или в името на Ислама, където те са вече прекалявали Алла Тала да унищожава враговете на Ислама. И на когото Алла Тала разбира, че той ще търси прошка, Алла Тала бързо да дава на тех разум, че те да
търсят прошка, те, които са наранени, за тях да молят, че Алла Таала да дава пълно здраве на тях. Трима души са наранени в болница, двама са вече излезнали от болница, един още има. На Индонезия на Ахмади хора, аз също искам да казвам, че всички Ахмади хора от цял свет са с вас, молитвите са с вас, различни писма аз получавам, че те плачат за вас и те тъгуват за вас. Те това жестокост, гледки за жестокост, които различни от сайтове, различни начини, те, които гледат в това, всеки Ахмади една болка има, една тръпка има и затова всички молят за вас, Алла Таала на всеки Ахмади да гри и за всеко зло Алла Таала да пази на всеки Ахмади и Алла Таала на техните лоши планове към тях да връща. На тези мъченици аз ще правам намазе джаназа гаеб и също в Мардан и на Лахор в Панджаб реджмент една тези армия, в армия, който имаше тренинг, в тях имаше един Ахмади, Манзур Ахмад Сахиб, Бхаговал, той живеше от Бхаговал, вземеше той тренинг. Той също е мъченик, е станал и на него намаза, джаназа също ще правам, Алла да дава добро място в рая на него. Още един има вакфине зиндги, иначе той е дал живот за ислам, един мисионер, той също е починал. Алла Таала на него 38 години е бил само. Алла Таала да дава търпение на негово семейство. Амин. Алхамдулиллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهَ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ مَا ك